понеделник е и отново първи в ефира ви казваме добро утро. Деня започва точно в 6 с мен Христина Христова. А новата работна седмица започва и с нови забрани, свързани с ограничаването на разпространението на COVID-19. Знаете, затвориха нощните заведения в Перник, София, Благоевград и в други градове в последните часове за срок от 14 дни. Продължават да се обсъждат и нови мерки, включително и за дистанционно обучение на учениците в гимназиален етап. За всичко това ще говорим и в нашето предаване днес. Редактор е Габриела Гаврилова. Тя ще следи за вашите въпроси онлайн, така че пишете ни на Деня започва БНТ в Фейсбук. А заедно с Юлия Неаева, Владимир Ковачев и Иво Бързаков днес ще ви държим в течение на всичко важно по света и у нас, в спорта и времето. И за всичко това е много любопитно, затова веднага към първо спорта, защото наистина нещо изключително се случи уикенда. Да, разбира се, но първо да честитим Димитров ден на всички... Димитров празник. Точно така. Да. Също бившия капитан на националния отбор и Ивалин Попов също има рожден ден днес. Честит празник! Така, през уикенда доста треньорски промени в ЦСКА, в Левски се очаква такава да бъде направена. В Лудогорец вече стана факт. В ЦСКА Стамен Белчев, вероятно, почти сигурно, губи своето място в клуба. Ще бъде заменен. Златомир Загорчич, вероятно, ще бъде новия треньор на ЦСКА. Ще разберем това в следващите часове, разбира се. Иначе, при завръщането на Станислав Генчев, Лудогорец спечели своето гостуване на Монтана. Много интересни така са темите и бурни са времената на тренерските скамейки и на трите клуба в българския елит, които очакваме да бъдат водещи. Шампиона Лудогорец, ЦСКА, който играе в Лига Европа, и Левски, който изживява доста трудни мигове от финансова гледна точка, а и от спортно. Точно за това първо на теб дадох думата. Юля, малко се очуди, но наистина, поне аз не си спомням такова нещо се е случило в рамките само на 2 дни и толкова много треньорски рокади заради лоши резултати, разбира се, натрупване, но все пак в трите гранда. Ще коментираме малко по-късно в спорта. Юля, сега си ти. Да, сега съм аз. И да започнем с това, че Световната здравна организация обяви Северното полукълбо като особено засегнато от COVID-19. У нас са малко над 300 са новите случаи на коронавирус, но с уточнението, че и тестовете са по-малко, които са били направени през денонощието. И не на последно място и от мен честит Димитров ден. Според народните поверия, зимата идва на този ден. Дали обаче и времето ще напомни за това? Направо се поглеждаме. Да, Влади, кажи сега. Добро утро, действително студиото е топло и днес ще бъде топло след обяд, по-топло от вчера, предимно слънчево време, в близките часове обаче в отделни райони ще има намалена видимост, в източните райони от страната също е възможно да има и превалявания. Добре, подробностите след малко, останете с нас до 9. Благодарим ви, че започвам деня си заедно. Денят започва в понеделник. Новите мерки в битката с коронавируса. Ще се ограничи ли заразата и какви други забрани се предвиждат? Образование на фокус. Как ще се справят учители, ученици и родители в условията на пандемия? Как се разпространява вирусът и какво разчитат вирусолозите в данните за COVID? Доцент Любомира Николаева. Кардиологът доцент Добрин Василев и екипът му от Александровска болница със световно признание за напредъка и постиженията в кардиологията. Започваме с едно обобщение на ситуацията с COVID-19 в нашата страна, което следим и в новините по света и у нас. Премиера Бойко Борисов е с положителен тест за COVID-19, съобщи той в Фейсбук вчера. Рези вече разполага с имената на всички, които са общували с министър-председателя от петък насам. И всички те са карантинирани. Президентът Румен Радев заяви също във Фейсбук, че отново си направил тест и отрицателен. Радев е направил тест след новината за позитивния резултат на президента на Полша след участието му в срещата на върха на инициативата Три морета в Талин. Президентът заявява, че няма никакви симптоми и оплаквания. Държавният глава пожела бързо възстановяване на всички болни, сред които са неговия колега Анджей Дуда и министър-председателя. След Перник и София и в други градове вече са затворени нощните заведения, така ще бъде и в Благоевград за 14 дни. Това реши областния кризисен щаб. Мярката се налага заради нарастващия брой заразени с COVID-19. Продължава засиления контрол за това дали се спазват противоепидемичните мерки. Съставени са 18 акта за неносене на маски на закрито и не спазване на дистанция. За всички области от така наречената червена зона се обмисля и дали е време учениците да минат на дистанция. Дистанционно обучение.
По разпореждане на образователния министър е необходимо училището да премине към онлайн обучение. За сега няма решение нито на национално, нито на регионално ниво учениците да преминат към дистанционна форма. В 51-во училище Елисавета Багряна в София в момента има 4 класа под карантина заради 3 ученици с коронавирус. Въпреки, че в учебното заведение има 43 паралелки, според директора няма нужда от притеснение. Моето пък лично предложение е учениците от горните класове, вместо да бъдат карантинирани, да бъдат на училище, например, с цели шлемове. Това може да се издържа. Ние учителите издържаме по цял ден с цели шлемове. Според директора на Националната хуманитарна гимназия в Благоевград, преминаването към дистанционна форма на обучение не е за предпочитане и учителите се затрудняват повече. По думите му, това ще усложни и подготовката на учениците в паралелките, свързани с различен вид изкуства, като например музика и рисуване, но предвид високата заболеваемост, уроците от вкъщи може да станат необходимост. Учители и ученици да са в училище е по-добрия вариант. Но предвид усложнената обстановка, вероятно здравните власти вече трябва да се замислят и на другия вариант, защото, както се вижда, здравните служби работят на ръба на възможностите си и от тук нататък всяка промяна рязка в ситуацията може да бъде фатална за живота на много хора. Директорът одобрява затварянето на нощните заведения и клубове в града и смята, че трябва да се ограничи престоят на други обществени места, където има струпване на много хора, като стадионите, например. Над 345 000 българи са поставени под карантина от началото на епидемията у нас. Това показва данни от единия информационен портал. В момента под карантина са около 24 000 души. Тези са данните до вчера. Най-много изолирани заради COVID-19 има в столицата. А от днес общината ще започне да раздава и храна и възстановява помощта за закупуване на лекарства и стоки от първа необходимост на самотни, болни и възрастни хора. След нарастването на новите случаи на заразени с коронавирус, заявките за доставка на топла храна в социалния патронаж са се увеличили. Около 1600 души всеки ден получават топла храна от социалния патронаж в София. Сред тях е и 90-годишната Катя Ламбова. Движи се трудно и не може да си приготвя храната сама. Се ми я носят, отваря ми така купичите ми зага, защото аз не мога да ги отворя. И съм доволна много от момчетата. Интересът на възрастните и хората с увреждания към услугите на социалния патронаж в София се е увеличил в последните дни. С 56 човека се увеличи броя на желаещите да бъдат включени в патронажа в последните десетина дни. Услугите не са безплатни, а служителите, които носят храна и оказват подкрепа на възрастните хора, влизат в домовете им. Екипа, който работи на терен, е снабден с маски, дезинфектанти, всичко, което е необходимо и трябва да се спазват всички изисквания. От социалния патронаж са в готовност при нужда да пазаруват стоки от първа необходимост и лекарства на клиентите си. Близо 15 тона хранителни продукти ще бъдат раздадени на социално слаби семейства от община Елена. Хората в нужда могат да получат пакетите с храни от първа необходимост до края на ноември. Средствата за тях са осигурени по програмата за храни от Фонда за европейско подпомагане. В обстановката на COVID-криза при доставката се спазват всички противоепидемични мерки. Стела Стефанова е майка на дете с детска церебрална парализа. Всеки месец разходите за рехабилитация и лекарства са огромни, а социалната пенсия, която момчето получава, едва стига. Затова продуктите от първа необходимост, които семейството сега получава, ще бъдат огромна помощ поне през следващите месеци. Ние не сме голямо семейство, живеем с мъжа ми и детето. На нас са ни от голяма помощ. Дори да не е финансова, понякога имаме нужда от само от морална подкрепа. За повечето хора тези пакети са шанс спокойно да посрещнат най-тежките месеци от годината. Днес вземам храната за моята майка, която е в влошено здравословно състояние и няма възможност да дойде сама. Значи тази помощ е от голямо значение за хората, които са в пенсионна възраст. Право на пакет храни от първа необходимост в община Елена имат над 500 души. Както виждате, имаме брашно, имаме различни видове консерви, конфитюр, ориз, леща, захар, олио. Хората са благодарни, доволни са, чакат с
нетърпение следващия транш. В рамките на кампанията в цялата страна ще бъдат раздадени над 300 тона хранителни продукти. И поглед към Европа. Гърция удължи до 8 ноември ограниченията за влизане в страната във връзка с коронавируса. Остава изискването за попълване на форма за локализация и QR-код, както и представяне на отрицателен тест за COVID-19, направен до 72 часа преди пресичането на границата на страната. Мадрид и Рим предприеха още по-драстични мерки заради коронавируса. Испанският министър-председател Педро Санчес обяви ново извънредно положение в страната от вчера следобед, което иска да продължи до месец май. То ще е съпроводено с вечерен час. Премиерът на Италия Джузепе Конте засили ограничителните мерки в страната след рекордно новозаразени и въпреки съпротивата на областни управители. Потвърдените случаи на коронавирус в Италия преминаха 500 000, над 200 000 от тях са на лечение. Само за 24 часа новозаразените в страната стигнаха рекордните 20 000. От утре до 24 ноември спират да работят кина, театри, спортни зали и басейни. В баровете и ресторантите няма да се сервира след 18 часа. Детските градини остават отворени, но 75% от занятията в гимназиите и университетите ще са онлайн. Хората са призовани да избягват градския транспорт и придвижването извън населените си места. Да се справиме с пандемията означава да позволим на нашата здравна система да дава бърз отговор, гарантирайки лечение и подходяща хоспитализация на всички граждани. Означава да предотвратим втора пълна карантина, като тази през пролетта. Страната не може да си го позволи. В Испания премиерът Педро Санчес обяви ново извънредно положение и ще търси одобрението на парламента то да продължи 6 месеца. С изключение на Канарските острови навсякъде се въвежда вечерен час от 23 до 6 сутринта, като регионите могат да променят времетраенето. Предвижването между 23 и 6 ще бъде възможно само по оправдани причини, като купуване на лекарства, изпълнение на служебни задължения, грижа за възрастни или малолетни. Автономната област Кастилия и Леон вече забрани излизането между 22 и 6 сутринта. Трябва да сме вкъщи в 10 часа и мисля, че тази мярка е правилна. Имах коронавирус и знам какво е. Повечето хора са отговорни и знаят какво правят, но винаги има и такива, които не са. От утре спортните и културни обекти в Брюксел затварят врати, въвежда се вечерен час от 22 до 6 сутринта. И към останалите теми, в София започват засилени проверки за неправилно паркиране извън платените зони. От 2 ноември служителите на Центъра за градска мобилност ще съставят фишове на място на автомобили, паркирали в зелените площи, по тротуарите и на пътното платно. Извън зоните за платено паркиране в София цари пълен хаос. Проблемът е от години, а 15-те репатриращи автомобила и служителите на инспектората и общинската полиция се оказват недостатъчни, за да се справят. В квартал Изток пешеходците са свалени на пътното платно. В центъра редовна практика е да се спира за малко на кръстовища и булеварди. Защо спирате тука? Здравейте, тук е забранено спирането. Вие останахте 10 минути. Ви ли е неудобно така? На булевард Черни връх има знак спирането и паркирането забранено. Обаче на улицата редовно има паркирали автомобили на аварийки, които правят булеварда от двулентов с една лента. Правите задръстване? Да, извинявайте. От началото на ноември при неправилно спрелият ви автомобил няма да ви чака екипа на БНТ, а фиш на Центъра за градска мобилност. И дори няма да има нужда да се извинявате, а просто да платите глобата, която не се обжалва. Това са санкции в размер от 20 до 50 лева в повечето случаи. Например, 20 лева, ако паркира автомобила си водача на еднопосочна улица от лявата страна. Служителите ще имат таблет, с който ще сканират номера и ще снимат нарушителите, и друго устройство, с което ще разпечатват уведомление, че ви е съставен неприсъствен фиш. Отзад сме написали Център за градска мобилност, така че водача, когато дойде до автомобила си, веднага да му стане ясно, че нашата служба за контрол го е санкционирала. Според Румяна Милова, общинските съветници ще подкрепят разширяването на зелената зона с над 1000 места в кварталите Яворов и Иван Вазов. Решението вече мина в транспортната комисия, остава да бъде гласувано и от столичния общински съвет.
Пандемията от COVID-19 вече има отражение върху плановете на индустрията. Проучване на Асоциацията по роботика и автоматизация, направено сред 32 компании в областта на производството на автомобилни компоненти, мебели и електроника, показва забавяне на оптимизацията. На този фон данните показват, че заради липса на работна ръка, фирми отправят поглед в бъдещето, за да търсят помощта на роботи. В този столичен хотел за обслужването по стаите персоналът разчита на робота Руми. Рецепционистът вкарва в робота артикула, набира номер на стаята и оттам нататък роботът автоматично тръгва, сам си вика асансьора, отива пред стаята. Когато е пред стаята, телефонът звъни, за да информира гостът, че роботът е навън и гостът трябва да натисне просто едно копче, за да вземе дадения артикул. Роботът няма почивен ден. От хотела са изчислили, че спестява по 8 часа на персонала, което дава възможност времето да се използва за други задачи. Успяхме да повишим с 50% приходите от рум сервис, благодарение на робота, чрез по-ниски цени за рум сервис, съответно гостите поръчват повече. Настройките на робота отнемат 2 дни. Заснема се целият хотел и се прави виртуална карта на стаите. За една година роботът е навъртял приблизително 620 км. Недостатъци обаче имат дори и машините. И робота му се оплаква, защото робота има функция, когато нещо стане с него, не знае къде се намира. На 10-та минута звъни на рецепция и се оплаква, че има някакъв проблем. У нас приложението на подобни разработки обаче все още остава изключение за сметка на индустриалните роботи. В 4 фабрики за автомобилни компоненти, например, работят 92 робота. Проучване на Асоциацията по роботика показва, че се увеличава броя на компаниите, които имат нужда от автоматизация заради недостиг на работна ръка. Българската индустрия е роботизирана на нива от около 20%. В България има над 40 компании, които се занимават с изкуствен интелект. Технологиите правят повече работни места, отколкото отнемат. Примера и с колите и с каруците, примера и с парния двигател. В момента най-търсените роботи са логистичните и тези за доставка. Търсене има и за помощници в областта на дезинфекцията и почистването. В Европа Германия е лидер по внедряване на роботи в производството. Има инсталации на роботи на стойност над 13 милиарда долара на световно ниво за последната година. В Азия най-популярни са хуманоидните роботи. За масово навлизане обаче все още е твърде рано да се говори. Прогнози има много, най-ранните са около 2040, има такива около 2050. Наистината е, че според мен сме много далече от този момент, тъй като все пак изкуственият интелект трябва да напредне значително. В момента казано просто, изкуственият интелект е един код от единици и нули, който просто може да смята по-бързо. У нас най-желаната дейност за автоматизация е свързана с контрола на качеството и административните дейности, като събиране и обработване на данни. 160 ученици, студенти и семейства се включиха в крос похода Русенско поломие 2020, организиран от спортните клубове Академик на Русенски университет и природния парк Русенски лом. Освен че изминаха малко над 5 км, участниците и почистиха екопътеката, свързваща Ивановски и Скални църкви и село Божичен. Туристическото дружество Академик за седми път организира крос-поход по поречието на река Русенски лом. Този път, заради безопасността на участниците, са допуснати по-малко хора, въпреки че желаещите да се разходят сред природата са били доста повече. Избрали по-лек маршрут, но също така живописен. Крос-походът по принцип е със състезателна цел. Идеята е да се определят времена и да се изпълнят точно контролните точки, които са дадени по терена. Другия аспект, който се набляга на крос похода, е популяризиране на ходенето сред природата, сред младите и сред семействата. И тъй като екопътеките се поддържат предимно от природния парк Русенски лом с помощта на доброволци и членовете на различните туристически и спортни дружества, днес участниците в крос похода и почистиха маршрута, по който преминаха. Това не е акция въобще да съберем голямо количество, но искаме да кажем, че една пътека в момента, която започва от началото на парка, излиза от неговите граници, но по едно хубаво поломие пак извън парка до Божичен, вече можем да кажем, тази пътека е чиста и трябва всички така да станат. От туристическото дружество са поставили нови табели, които да указват екопътеката и опасните места. Ние по този начин се мъчиме да помогнем и на туризма в Русенска област,
защото в много отношения, като че ли граждани от други градове ценят повече нашото поломене. Затова ние сме започнали с младите хора, ученици и студенти. Нашия съгражданин Васил Дойков, знаете какво е казал, това е планина под равнината. Това е уникално нещо, което го имаме. Въпреки ограничителните мерки, от клубовете академики не се отказват да излизат сред природата. Даже апелират по-често да се разхождаме по красивите места на страната, като спазваме правилата и се грижим за безопасността, своята и на другите около нас. Двойно са се увеличили случаите на алергии при пациенти, които прекаляват с употребата на дезинфектанти. За това сигнализират лекари във Варна. Антисептичните средства не трябва да се ползват постоянно, а само когато е невъзможно ръцете да се мият с вода и сапун. Заради честата употреба на дезинфектанти по време на пандемията от COVID-19, Венета Иванова получава тежък контактен дерматит. Огромни обриви в началото по ръцете, които се превърнаха в последствие в рани, нали, от прекомерното използване, ако мога да кажа, на въпросните дезинфектанти. И така стигнах до дерматолог. След лечение с антибиотици и кортикостероиди има подобрение в състоянието на жената, но за кратко. За 20 дена всичко, което отшумя, но след това всъщност се върна с, как да кажа, двойна сила. Самия контактен дерматит, което беше още по-неприятно и болезнено. И всъщност от март месец до сега лекуваме въпросния дерматит по ръцете. Малката ни дъщеря в началото също получи граповост по ръцете и веднага спряхме при нея. В началото на пандемията всеки втори пациент е бил с реакция от свръхдезинфекция, разказва доктор Стефка Харитонова. Панически нанасяйки върху ръцете си хиляди дезинфектанти, объркано и безразборно, преди да са наясно какво точно трябва да правят със себе си. Последиците бяха сериозни. От контактни дерматити до тежки уртикарии, от едеми, от отци, астматични пристъпи, бронхоспазми. Алергичните реакции често изискват продължително лечение. Може да направи екземата доста агресивна и съответно лечението доста скъпо. Съответно тази екзема има и своите последици, тъй като тя се разпространява и създава предпоставки да бъде инфектирана. Според доктор Харитонова, когато сме здрави, дезинфектанти трябва да ползваме само ако не можем да измием ръцете си с вода и сапун. Ползването на антисептични препарати е задължително за хора, които имат грипоподобни симптоми. Те са тези, които са рисково разпространители, те са тези, които пазят здравите и те са тези, които трябва задължително да следва дезинфекция. Кога ти е необходим дезинфектанта? Това е когато влизаш в учреждения, заведения и всички така помещения, които имат повече от 10 души в контакт, особено в болничните заведения, супермаркетите. Лекарите са категорични, че трябва да се ползват само дезинфектанти, сертифицирани от Министерството на здравеопазването. Който да гарантира, че всички вътре съставки, дори и тези, които са омекотяващи, хидратиращи и съответно основният биоцид, дезинфектанта, имат антибактериално, антивирусно, антигъбичково лечение, имат допълнителна бариера, която защитава лигавицата от проникването на дезинфектанта, който може да предизвика тежки контактни дерматити. Според доктор Харитонова, антисептични препарати, които нямат документи за произход, може да нямат очакваният ефект или по-лошо да са опасни. Може да бъде достатъчно токсичен този продукт, за да предизвиква тежки последици, натрупване на тежки метали. Специалистите съветват винаги след дезинфектанта да се ползва и крем за ръце, който едновременно увлажнява и омазнява кожата. След кратката реклама ще направим преглед на социалните мрежи. Останете с нас! Както ви казах, ще погледнем сега към социалните мрежи, а на нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Може да задавате вашите въпроси към гостите ни днес. Вижте кои са те, така че всичко, което ви е любопитно и интересно, очакваме като коментар от вас. Габриела Гаврилова следи за онова, което ни пишете. Доста неща сме ви подготвили като сюжети днес, така че ще започнем с някои от тях.
нещо конкретно от нашия сайт BNT News.bg, където Деси Кулелиева е уловила различни моменти от това спазват ли софиянци носенето на маски. Знаете, от няколко дни насам носенето на маски на открито е задължително. Разбира се, става дума при невъзможност на спазване на дистанция, преструпване на повече хора. И от снимковия материал нашите зрители могат да се ориентират доколко хората спазват наложените противоепидемични мерки. Повечето, да, са сложили и то правилно маската на лицето си, защото неведнъж сме коментирали и това, че не се носи както трябва. Отделен въпрос. Но, ето като говорим, тези мъже, единият от тях е всъщност без маска, даже двамата, докато другият си е сложил под брадичката, нещо, което обезсмисля всъщност носенето на маска. Така че повече от този снимков материал може да откриете на сайта ни, а пък и нашите зрители могат сами да коментират и в секцията. Да преценят, точно така. Нещо, което видяхме в групата Забелязано в София от Стоян Панайотов, за току-що приключил ремонт на булевард Симеоновско шосе в центъра на Симеоново. Освоени са едни пари и толкова и пита къде е столичният кмет Стоян, за да види резултата. И ето ги снимките, които и той публикува. За този ремонт, некачествен според него, оставяме коментара на вас, той е излишен в случая. Вижте как включително и около дървото са се случили нещата. Тази шахта според ремонтиращите очевидно е в добро състояние, няма нужда от подмяна. Ето пък едно такова каре, може би малко като арт-инсталация оставено, за да напомня какво е било преди това. Хубаво е. Хубаво е, може би не е довършено, така че надяваме се да се вземе предвид и наистина скоро да видим наистина ремонтиран тротуар и изобщо център на Симеоново, така както трябва да бъде. И да не е така. Отиваме сега в Перник, в групата Видяно в Перник. Нещо, което направило впечатление на Венцислав Ананиев и според него е от доста дни. Някой очевидно, айде да кажем, може и вятър, но едва ли е бутнал тази химическа туалетна и на никой не му е направил впечатление или поне опит да я изправи. Ето културата в Перник пише той. Венцислав Ананиев. Да, нещо, което показва и наистина, доколко пък някакви неща ни правят впечатление. Някой го е направил, някой обаче и трябва да го поправи. Ако не общината, то е хубаво поне да се случват нещата и от нас самите като общество. Сега, още нещо, което видяхме в тази група, сюжет от Перник. Това е един доста дълъг пост. Става дума за баща на 4 деца, който живее при изключително лоши условия, но казва се, че неговата съпруга изоставила семейството, бащата работи, едва му свърза двата края. Може да видите от снимковия материал в какви условия живеят тези деца. Жената, която публикува този пост, сама разказва, че дори когато вечер влезе в стаята на собственото си дете, той направи забележка, се сеща за това семейство и как те всички живеят в една малка стаичка. Та призива е наистина, който може нека да помогне на това семейство. Може да видите историята в групата Видяно в Перник. Доста хора вече я пресподелих. Това щях да кажа, че аз се забелязах и на други места, така че много лесно могат да се ориентират и който има възможност, наистина нека да подаде ръка. Става въпрос за Тошко и неговите 4 дечица. Родител, който сам се грижи за децата си. Така. Вече виждам един подлес от Варна, ако не се... Не, от Пловдив, прощавайте. Да, Варна, защото ние показвахме предните дни. Често се случваше във Варна. Това вече е инсталация със сигурност. Да, 100%. Но това, да, Влади правилно отбеляза. Огнян Христ Тосков отбелязва сърцето на Пловдив, мръсотия и вандалщини в подлеза на Чифте баня, превърнал се в градска туалетна. Трябва ли 2 милиона за ремонт на подлеза, казаха от общината. Аз лично не вярвам това да се случи в обозримо бъдеще, поне да изпратят 10 души от чистота, да го почистят малко. И да го обезопасят, бихме казали. И да го обезопасят на първо място, да, за да не стане някой инцидент. Нещо, което видяхме в морската ни столица, затова така инстинктивно. Да, за съжаление виждаме на други места и в София, включително в някои не по-неподържани пространства. Доста опасна може да бъде тази ситуация, така затова и обръщаме внимание. Именно, да. Добре. С още нещо, което така с предупреждение по-скоро отправяме. Боби Ангелиев публикува тази снимка. Поредната счупена метална скоба на люлка на детска площадка, намираща се до детската железница на Младежкия хълм. Има голяма вероятност да се случи злополука с някой дете, пише той.
Така че ето и снимката, която показва тази неисправност. Може би точно сега е момента и за ремонти точно на детски площадки и прочее, защото не са чак толкова натоварени в зимния период. Нека да бъдат огледани. И това е сега какво? Това е моя видео, май. Така да. Ли? Аха, да, това е добре. Всъщност... Добре, що за времето? Да видим малко сега атмосферата. Да, това е ситуацията от преди два дни в град Риека в Хърватия, където е основното пристанище на града. Очевидно им върви по вода там на градския транспорт. Ужасно просто. Добре, че няма много пътници, доколкото виждаме. Да, сега в този контекст е редно да кажем, че днес такива неща не се очакват на Балканите. Само в североизточните райони ще превалява с тенденция към спиране. А иначе в по-голямата част от полуострова ще бъде предимно слънчево и у нас не очакваме подобни неща. Такива подобни, разбира се, да. Днес. Преди няколко години нещо подобно се беше случило и в Пловдив. Да. Ако си спомняте на водния тунел. Точно така. Всъщност тук е въпросът защо шофьор изобщо рискува да минава оттам. Може би е преценил, че не е чак толкова опасно и няма да влезе вода, но виждаме, че да, че се е случило. Така, аз пък съм ви подготвила сега нещо. Особено ще заинтригува онези от вас, които искат да практикуват йога. Особено рано сутрин, защо не? Това съм го виждала. Да, започни с навеждане, с правен гръб и почисти след кучето си. Благодарим на всички, които вече го правят. Разбира се, закачливо послание за хората, които имат домашни любимци, извеждат ги и не почистват след тях. Да, това е една добра идея да започнат да практикуват йога. Да, да, добре. Така, нещо, което се случи през почивните дни или в петък вечерта, 24 октомври, да. Здравейте ми, навики по булевард Пайо Явро в посока Сердика център от моста на Цареградско шосе. Падна камъ върху колата ми, стъклото се пръсна и виждате всъщност какво се е случило с автомобила. За щастие има само материални щети. И те не са малки, но няма пострадали. За този надлез се казва, сме сигнализирали и преди. Оттам очевидно продължават обаче да падат такива парчета, така че бъдете внимателни, ако минавате оттам. Надяваме се, че тази публикация, която наистина имаше доста коментари след нея и препубликуване, и общината обърнала внимание, вече е обезопасено това място. Доста натоварено, впрочем, през целия ден. Да, центъра на града. Доста сериозни задръствания. Да. Да, точно така. Така че обръщаме внимание на това. Ирина Колева, нищо не разбирам. Кофите прасни, букулка извън тях. Защо? Пита тя. Да, доста странен сюжет. Затова и обръщаме внимание. От Стрелбище, квартал Стрелбище в София е този сюжет. Не знаем, нямаме наистина, не можем да отговорим и ние на този въпрос. Може би да търси нещо, вадейки нещата. Може би са приливали кофите преди това, няма къде да се изхвали този букук и са сложили в последствие новопочистени. Не знаем. Но така или иначе наистина е доста странно, особено когато говорим за това, че хората трябва дори да разделно да изхвалят своите отпадъци. Абсурдно е. Кончета в София ще ви покажем не за първи път. То вече стана обичайна клетка да виждам. Да. Вили Кановска публикува тази снимка. Габи, моля те, редакторката ни да ни припомни само откъде беше, от кой квартал ми, не знам. И аз не знам. Добре. Така или иначе квартала може да хората да си го познаят доста добре. Квартал в квартал, да. Да, но кончетата си пасат тихо и кротко. Очевидно са се свикнали по този начин. И нещо, което също много от столичани и хората, които минават през града, знаят, продължава ремонта на околовръстното шосе. Та около Горубляне. Ето това се случва всеки ден, пише Владислав Станилевич. Тарикати, както винаги, околовръстен път, посока Панчарево. Има едно стеснение, там все още не е готов участъка и наистина, очевидно, някои, както той ги нарича тарикати, се опитват да не попаднат в задръстването и правят още по-голямо такова. Да. Така че, а да не говорим, че там често има патрулки, поне аз колата съм минала, винаги има, така че може би си получават и заслуженото след това. Надяваме се. Да. До кога така? Дали ще се оправим някога за влязно в Плевен? Точно това си мислех за шофирането в аварийната лента, тъй като при ремонти, където може да се мине в аварийната лента, ето виждаме какво се случва всъщност. Да. Има и инциденти, нарядко се случват такива за шофьори, които си позволяват да минат с цел да изпреварят задръстването, да минат по-бързо, но пък така се рискува дори живота на някои хора, които наистина са спрели
Защото им се е наложило. Или пък линейка... Глобата за шофиране в аварийната лента си е достатъчно висока. Над 1000 лева беше, да. Около 1000 лева. Подобриха я. В смисъл, повишиха я. Да. Така и така, който бърза за някъде, вече е закъснял. Да, абсолютно. Какво виждаме сега? Това е... Ураганче. Да, ураганче. Малко ураганченце в Бейрут или Бейрут. Сега последно. Бейрут и как е политкоректно, не съм сигурен. Така. Мисля, че може без коментара да го оставим това специално. За вихря, не? След тези експозии, които бяха, явно майката природа е решила, че не е достатъчно. Още малко трябва. Да, виждаме, че там все още дори личат и последствията от тази експозия, за която ти говориш. И очевидно и това още повече помага и за вихренето на този пушек. Така. И аз съм ви подготвила още нещо, което е свързано с смяната на часа. Марияна Николова е автор на снимката. Тя пише: на смяната на часа не ни плаши. Не знам вас доколко ви стресира, но ако все още сте на старото време, ето ви един интересен начин да си мислите колко е часа всъщност. Да. Първите няколко дни винаги смятаме колко часа трябваше да бъде сега. Алармата да навием правилно. Да. Така че ще трябва да посвикнем до посменима. Така. Първият ден е най-шокиращ. Да. Домашен любимец с маска. Ама виж как си слага сам. Закъснява обаче. Ами, жертинците се притесни от това кихане. Между другото, това е много бърз начин на опашката пред теб бързо-бързо да се стопи. Просто изкашай се или кихни. Всички, да. И всички си тръгват много бързо. Да, добре. И нещо от Милен Георгиев, който е изпратил това клипче в страницата на Денят започва в Фейсбук. Мястото е Добрича, часът е около 5 сутринта, т.е. съвсем прясно, както се казва. Виждате каква градушка се изляла там. Влади, още веднъж ще го кажем и в прогнозата малко по-късно. Ще проучим въпроса обстойно. Да, бъдете внимателни. То какво да бъдете внимателни, по-скоро предпазливи, излизайки навън, ако сте решили, че ще е топло и днес, не, няма да бъде, така че си вземете минимум чадър и връх на дреха. Как бъде, ще бъде топличко. Относително топло. Е, Димитър, ден дойде все пак, така че зимата си чука на вратата, както се казва. Да, всеки има разбиране свое за топло, за мен изобщо не, но както и да е. Добре, толкова с сюжетите от социалните мрежи за днес. Изпращате ни вашите сигнали, разбира се, очакваме ги. Сега вижте с какво продължаваме. Денят започва в понеделник. Новите мерки в битката с коронавируса. Ще се ограничи ли заразата и какви други забрани се предвиждат? Образование на фокус. Как ще се справят учители, ученици и родители в условията на пандемия? Как се разпространява вирусът и какво разчитат вирусолозите в данните за COVID? Доцент Любомира Николаева. Кардиологът доцент Добрин Василев и екипът му от Александровска болница със световно признание за напредъка и постиженията в кардиологията. Денят започва в понеделник. Новите мерки в битката с коронавируса. Ще се ограничи ли заразата и какви други забрани се предвиждат? Образование на фокус. Как ще се справят учители, ученици и родители в условията на пандемия? Как се разпространява вирусът и какво разчитат вирусолозите в данните за COVID? Доцент Любомира Николаева. Кардиологът доцент Добрин Василев и екипът му от Александровска болница със световно признание за напредъка и постиженията в кардиологията. Добро утро на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Отваряме темата за COVID-19 в нашето предаване днес. Какво се случва с разпространението в последните дни? Какъв вирус имаме в страната в момента? За това ще говорим в следващите минути с доцент Любомира Николаева Гломб, завеждащ отдел вирусология в Националния център по заразни и паразитни болести. Добро утро! Вие сте с маска, която сега ще махнете, защото всъщност един от дебатите, които се водят в момента, е, продължава да бъде за и против маски. И как маската, която вече задължително открито, ще помогне да не се разпространя така COVID?
Маската е механична преграда, която наистина нейните пори са по-големи от размера на въздуха, от размера на вируса. Само че да не забравяме, че вируса не се разпространява така гол. Той се разпространява обвит в слюнчена течност и тези секрети, които ние имаме в устната кухина, така че се получава, вирусът се получава да бъде в една капчица, която е достатъчно голяма, така че да може да бъде спряна от маската. Нищо няма 100%. Нито една маска не може на 100% да спре вирусните частици, но със сигурност намалява. Когато и двете страни са с маски, нали, двамата говорещи са с маски, когато между тях има и едно прилично разстояние, така че да се чуват, определено маската с много голям процент на сигурност, над 90, приближаваш 100, спира разпространението на вируса. Знаем, че всичко тръгна миналата зима и в общи линии горе-долу вече знаем как се държи вируса и през зимата, и през лятото. Само, че той много ли се промени през тези месеци? Мутира ли до степен такава, че сега да не знаем повече или по-малко ще се разпространява в зимните месеци? И включително заради маските. Да, самият вирус сам по себе си е един от относително стабилните вируси. Казвам относително, защото в вирусното царство това е много изменчивостта е изключително характерна черта. Тази изменчивост помага на вируса да се адаптира към непрекъснато променящите се условия на околната среда за него. Вирусите са два вида. Едните са РНК съдържащи вируси, другите са ДНК съдържащи вируси, в зависимост от това каква молекула носи тяхната генетична информация. РНК вирусите са много по-изменчиви в сравнение с ДНК вирусите. Коронавирусите са РНК вируси. Но в царството на РНК вирусите, коронавирусите са едни от най-стабилните, направо бих казала най-стабилните вируси в генетично отношение, тъй като един техен ензим има редактиращи свойства. Може да поправя грешките, които се допускат при репликацията. Аз ви питам и във връзка с това, категорично ли можем да кажем, че той продължава да се разпространява само единствено въздушно капково? Колко време се съдържа, например, на повърхности? Може ли да се заразим през храна? Течности, тези неща се изследваха още на пролет през лятото и се установи, че основният механизъм на предаване е въздушно-капковия. Той е най-лесният. Предаването чрез повърхности става също относително през устата, защото пипаме замърсената повърхност, пипаме си лицето, оттам по съседство лигавиците в устната кухина и очите и вируса навлиза. Фекално-оралният път, много се говореше за него, много се изследваше, защото в проби от болни, фекални проби от болни пациенти с PCR се доказва вирус. Само, че този вирус се доказва само с PCR, т.е. доказват се неговите генетични последователности. Направиха се опити, не в една и две лаборатории, да се изолира жизнеспособен вирус от фекална проба. Това не е увенчано с успех. Т.е. жизнеспособен вирус от фецес на пациент или на заразен човек не е изолиран. Т.е. фекално-оралният път като начин за предаване на инфекцията към момента се отрича. Основният е респираторният. Доцент Николаева, как си обяснявате факта, и ние миналата седмица направихме такова и пряко включване от Пекин, че там, където всичко започна, Китай, се справиха с вируса и почти проблем при тях няма в момента, а в Европа, у нас, говорим за втора, трета вълна. Защо така се случиха нещата? Според мен проблема при нас да са по-тежки нещата е в много по-леките мерки за контрол, които се наложиха. Китай, без да коментирам тоталитарният режим, който е там, си позволи да затвори. Град Ухан беше карантиниран за 76 дни. Това означава пълен локдаун. Вече всички научиха английската дума локдаун. С забранено излизане на хората от домовете им, пазаруването и снабдяването с хранителни продукти ставаше страшно организирано от специално облечени с цялото бойно снаряжение хора. Така че Ухан в продължение на 76 дни беше призрачен град. Не се виждаше живот. Това е цената за овладяването на
нещо, което страшно много би повлияло на икономиката. Ако Китай с неговото милиардно население може да си го позволи, мисля, че за останалите икономики това е много трудно постижимо. Така че мисля, че успеха на Китай се дължи в драконовския локдаун. Нещо подобно направи и Австралия. Но Австралия пък е отделен случай, защото те са островна държава. Голям остров, малко хора, 25 милиона са само в Австралия. Така че Австралия също има своят много голям успех в ограничаването на разпространението. Тоест, тук говорим за това, че обществото се е справило, а не че вируса нещо там е по-различен или са намерили лекарство или ваксина. Сега ваксина, има китайска ваксина, която се прилага. Поради естеството на политическата система в Китай, информацията не е много напълно достъпна, но определено в Китай се прилага ваксина, за която предварителните научни данни, защото докато политическата информация не е много достъпна, то научната е напълно достъпна и китайските учени с готовност поделят в платформите своите достижения. Така че резултатите са, че ваксината в Китай, която се прилага за китайското население, мисля, че отначало е само за военни, е в... Напреднала вече, да. Всъщност, отварям тази тема за ваксините, защото ако за маските са противоречиви, мненията за ваксините са още по-противоречиви. Изобщо трябва ли да се мисли за ваксина, за вирус, който очевидно ще се случва дълго време, няма да изчезне просто и така от само себе си, който за голяма част от населението минава леко. Има ли смисъл от ваксина, според вас? От всичко има смисъл, защото дори неуспешните опити в науката трупат знания. Тоест отрицателните резултати също са вид знание. Смятам, че разработването на ваксина не е запушена сляпа улица. Има ли ваксини срещу другите коронавируси, които знаем? Да, има. В ветеринарната медицина са няколко. А SARS, MERS, тези, които познавам от близко просто минало? Поради... Първо SARS се самоограничи и него не сме го виждали от повече от 10 години. Затова и заглъхнаха разработките за ваксина. Само, че новите ваксини срещу новия вирус, срещу SARS коронавирус 2, абсолютно лягат върху знанията, които се натрупаха при разработването на ваксини за SARS и MERS. За MERS се продължава за ваксина да се работи, но просто финансовия поток не е толкова насочен към MERS, заради ендемичното разпространение на вируса. Докато тук виждате, имаме глобално разпространение, което налага да се налеят средства за работа в тази посока. Вече виждаме, че е възможно повторно заразяване. Имаме и такъв пациент в България. Всъщност за повторно заразяване ли става дума? Или организма никога не е напълно излекуван и вируса си стои в него и в даден момент и просто отново се проявява? За повторното заболяване аз отново ще кажа, че е нужно да съберем достатъчно данни. И такива данни се събират в центъра, в Националния център по заразни и паразитни болести, но все още нещата са на ниво единични случаи. Ниво единични случаи изобщо в глобален мащаб. От единични случаи не можем да правим заключения. Така че заразяването по принцип е възможно, защото имунитета ни пази от разболяване, не толкова от инфектиране. Нали? Трябва да бъдем инфектирани, за да се събуди имунната система в крайна сметка. Така че случаите за повторно заразяване за момента носят противоречива информация, просто поради малкия брой случаи. Имаше един случай, при който повторното заразяване протече буквално безсимптомно, което си казахме чудесно, значи човека е изградил имунитет и когато за втори път се среща с вируса, той абсолютно не разбира това. Защото имаше имунитет. Обратния случай. Но има обаче и обратния случай. Затова смятам, че просто трябва да се съберат данни. За да може науката да каже тежкото си мнение, трябва да се съберат достатъчно на брой случаи, които да се обработят. А помага ли на организма, има ли изграден някакъв имунитет на предишни коронавируса, ако сме прекарали такива, спрямо сега COVID-19? Изследванията за момента, включително изследвания, които се провеждат в Националния център по заразни и паразитни болести в тази насока, показват, че съществува кръстосана реактивност на имунитета срещу коронавируса. Тоест, ако човек в миналото си е прекарал, вероятно е прекарал коронавирусна инфекция, антителата му имат някаква
не само антителата му, но и клетъчният имунитет, имат някакъв протективен ефект спрямо новата инфекция. Така че за момента се събират данни и тези данни, включително и тези събрани в нашата страна, подкрепят идеята, че съществува кръстосана реактивност на имунитет. Тоест, прекарана в миналото коронавирусна инфекция от някои от роднинските коронавируси, относително предпазва от тежко заболяване съответно индивид. Като гледате данните от последните дни и седмици, вече минахме и 1000 на ден на положителни проби. Изпуснахме ли от контрол нещата според вас? Или това е очакван сценарий? За мен лично е очакван сценарий, гледайки неистовото желание за забавление и неподчинение на мерките. За мен беше страхотно пагубно това разделение в обществото, което се получи за ролята на мерките. Било то леки, защото смея да твърда, че в България мерките са изключително леки и с нищо не нарушават комфорта на ежедневният живот. Виждали сме всички от преди SARS епидемията в Япония, носенето на маски е част от тяхната култура. Той за грипна епидемия сме го чували като призив, но това не се случваше никога през годините. Япония също е една от страните, които в момента бележат изключително ниска заболяемост от коронавирус. Така че, там било заради мръсният въздух. Но въпросът е, достигнахме ли някакъв пик според вас и да спадаме вече надолу или напротив? Надявам се, че се движим към пика, но за съжаление към момента чертичката в кривата, която се публикува, обновява се всеки вторник на сайта на нашия институт, на сайта на Националния център по заразни и паразитни болести, все още чертичката на тази крива е насочена нагоре. Но мерките, ако с едната страна на нещата, има ли нещо друго, което може да го ограничи? Например, карантината от 14 на 10 дни. Как гледате на този вариант? Колко трябва да е карантиниран един човек? Тази смяна в наредбата за намаляване на карантинните дни е основана на наука. Има публикации, не една и две, зад които са застанали водещи институти, братя на нашия център, като института Робърт Кох в Германия, като ECDC, CDC в Атланта, които въз основа на експерименти, които са правени, до кога се излъчва жизнеспособен вирус от човека, не до кога е положителен неговия PCR. PCR-а доказва РНК на вируса. А до кога този вирус, който се излъчва, е жизнеспособен, определено в момента се доказа, че след четвъртия, петия ден от заразяването, от разболяването на човек, особено след като той се възстанови напълно, той вече не е заразен. Така че спокойно това намаляване на броя на карантинните дни е основано на научни доказателства. Клъстерно или дифузно е разпространението в момента? Гледайки картата, която е качена на сайта на нашия център, има участъци, в които има райони, окръзи, в които е клъстерно, има райони, в които вече е дифузно. Там има цветова легенда. Ако е в червено, положението е тежко. Моля да съблюдаваме поне в червените райони мерките както трябва. После има оранжево, зелено. Има ли групи от населението или, знаем, за социални домове, сега се отвори отново темата за училищата, трябва ли да минат на дистанционно или не? Тоест, има ли нещо, в което трябва да се фокусираме и да овладеем ситуацията на време, според вас? Това, в което трябва да се фокусираме, е първо да бъдем спокойни. В никакъв случай паниката никога не е била добър съветник, така че нека и когато гледаме тези цифри, които се повишават, нека да бъдем спокойни и да знаем правилото за овладяване на една епидемия, да се спазват хигиенните мерки. Хигиенните мерки са често измиване на ръцете, дезинфекция на помещенията, идва зимния сезон, изключително важен е свежия въздух, да се сменя въздуха в помещенията, да се определи определено време, през час, през два, тотално да се сменя въздуха в дадено помещение или чрез предизвикване на течение. Просто това е. Другото, което е, нека да гледаме оптимистичната страна на нещата. Повечето хора, 60 до 80% в някои публикации, го прекарват заболяването леко, дори някои и безсимптомно.
тежко е за 20%. От тези 20% някои се разболяват страшно тежко, някои умират. Нека да се фокусираме към 80%. Но тези 80% да не разнасят инфекцията сред по-възрастно, особено сред по-възрастното население. Добре, благодаря ви много. Наистина важни неща казахте отново в нашия ефир, да на хората са ви чули и разбрали правилно. Ще дойде и грип. В момента грип няма все още, нали? Няма все още. Така че може би всички тези мерки, които и сега изброихте, ще ни помогнат и за една грипна вълна и грипна епидемия. Така че още не знаем как ще си взаимодействаме. Надяваме се да бъдем както в Южното полукълбо, те там имаха много слабо изразена грипна вълна. Надяваме се да бъдем като тях. Добре, благодаря ви много за този разговор. А в петък оперативният щаб в София прие да бъде възобновена помощта за закупуване на продукти от първа необходимост за възрастни, самотни и болни хора с цел да се намали необходимостта им от излизане и съответно заразяване с COVID-19. За това ви разказахме в новините по света и у нас. От кога започва да се приемат тези заявки? Ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро. Намираме се в базата на дирекция аварийна помощ и превенция. Тук до мен е Красимир Димитров, директор на аварийна помощ и превенция, който ще ни разкаже кои хора ще могат да се възползват от тези помощи. Добро утро. Хората, които може да се възползват от отворената линия, която по предложение на кмет и оперативния щаб създадохме, първо да кажем телефона 904-13-97 на това работно място, ще получаваме обаждания от хора, които са трудно подвижни, с хронично заболявания, които не може и нямат възможност с близки и познати да напазаруват и има опасност от тяхното заразяване при придвижването им до магазините, така че те може да ни търсят, за да напазаруваме. Другото, което по предложение на кмета е да купуваме и лекарства на хора също възрастни или хронично болни, които не може да и нямат близки и нямат възможност да ги дотидат до аптеката или до магазина. От кога стартирате за получаването на заявки? От днес от 8 часа започваме заявките, ако има такиви, да ги изпълняваме. Имаме 5 екипа в готовност, които да са разпределени в различните райони на София, така че да може да е улеснено. Говорили сме с всички хранителни вериги, за да може да ни помагат в пазаруването. Като обръщам внимание на всички възрастни хронично болни, които ще ни търсят, е да не се злоупотребяват, тъй като нашите служители може до 10 продукта от първа необходимост. А те какви са? Яйца, сирене, хляб, мляко, кашкавал и някои други неща, които по техна преценка, но повече от 10 артикула ние не можем да пазаруваме, тъй като това ще отнеме много време, а нашите екипи имат и други задачи, които изпълняват ежедневно. Колко екипа работят? Екипите, които са определени за тази цел, са около 5, които ще се нарастват спрямо обажданията. Имаме експерти, които ще се включат също в тази задача, така че да охваряме целия периметър. Като ще се работи в работното време на администрацията от 9 до 17.30, за да можем ние после да си поемем нашите ангажименти, които са свързани с обстановката на територията на София. До кога ще продължи? Докато госпожа Фандъкова и щаба не реши, че е необходимо спирането на тази услуга. До тогава ние ще работим, имаме капацитет, изградили сме организация, която е пробвана вече в предишната карантина, която ние пазарувахме, знаете, на около 500 човека, раздавахме топъл обяд, пазарувахме в различните райони, квартали, доставяхме храна, така че имаме опита, имаме и желанието да го помогнем на възрастните хора, за да може по-малко да има заразени от тях. Имате ли нужда от доброволци? На този етап не. Ако се увеличат обажданията и стане невъзможност изпълнението на нашите задачи, имаме доброволното формирование към Столична община, която ще го мобилизираме. Те ни помагаха и предишния път. Имаме доброволци от Българския червен кръст, които ни помогнаха предишните. Имаме и такива доброволци, хора, които са с различни професии, като журналисти, като артисти, които се включиха в нашите инициативи и много ни помогнаха предишния път. Предвиждат ли се в други градове да започнат да раздават или само за София? Ами, това е решение на Столична община, не мога да кажа за другите градове. За Столична община ние това сме го решили, това сме го направили. Предишния път, когато бяха хората... А за София област? Не, само за София град. На територията на Столична община действа телефона. Добре, благодаря ви.
Както вече разбрахте, продуктите ще бъдат закупувани по предварителна заявка, а заявките се приемат от днес на телефон 0904-1397. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Да, много важна инициатива, особено в тази ситуация, да се помогне на възрастните хора, които освен да не излизат и заради усложнената епидемиологична обстановка, от друга страна пък и може би имат нужда и от такава подкрепа в тази ситуация. Кратко прекъсване. След това ще говорим за това как реагира бизнеса на решението на немалко градове, нощните клубове и заведения да бъдат затворени за срок от 14 дни. Останете с нас. Знаете, вече ви казахме, след Перник, след това София, Благоевград и редица други градове взеха решение нощните заведения да останат затворени за срок от 14 дни. Такава мярка обмислят, може би, и на други места. Та реакцията на бизнеса сега ще разберем от Лъчезар Захариев, съпредседател на Сдружението на заведенията в България. Добро утро. Добро утро. Едва ли това решение ви изненада или? Разбира се, че не изненада. Тъй като все пак в четвъртък ние излязахме на обща пресконференция с здравния министър, на която казахме, че при изпълнение на мерките, които заедно обсъдихме и решихме да се изпълняват, заведенията ще останат отворени. Изведнъж в събота ни затварят и то от днес за утре. Защо според вас това се налага? Толкова в кратки срокове, а не изчакаха да видят дали другите мерки ще подействат? Ами точно такова обяснение искаме и ние, защото не може два дни по-рано да казваш, че няма проблем при изпълняване на мерките, които ние сами сме предложили, и след това да ни затваряш крайно, от днес за утре. Ще искаме такова обяснение и то изрично от кметовете на градовете, които затвориха и техните така наречени щабове. Да, нека да кажем, че всъщност това не беше общо решение. Отделните щабове взеха такова предвид данните за разпространение на коронавируса в техните градове. Ами в интерес ли се да подозирахме, че такова нещо се случи, тъй като даване правомощите на областните щабове, ние ги смятаме, че това е с така наречените бушони, за да не се взима решение от правителството, да се взима от кметовете, за да насочиме евентуално нашето недоволство към тях. В случая това точно така се получи. Първо беше Перник, след това започнаха други областни градове и накрая София, то не накрая, в рамките на 24 часа, след общо решение за спазване на мерките и становище на Централния щаб и на здравния министър, който казва, че при изпълнение на тези мерки няма да се случи нищо повече. Господин Захариев, факт ли обаче, че в нощните клубове става най-голямото разпространение на коронавирус? Не. Да, ние чухме вече от експерти. Значи искам тези експерти точно да покажат как става разпространението в нощните клубове. Ето и вчерашната статистика, която реза и излезе, и всички медии така отразиха, показва ясно, че нощните клубове са на 10-то място по огнища на зараза. 10-то място. Преди нас има 9 сектора, които са с по-големи огнища и то от март до юли. Няма как ние да бъдем затворени поради факта, че сме разпространители на заразата. Няма нито едно доказателство за това. Добре, нека да поговорим за това. Спазва ли се дистанция? Възможно ли в една дискотека се спазва дистанция? Да, нали, точно заради това се събираме и определяме правилата за работа. Да, така и на хартия. И на хартия, и наяве, когато има правила и се спазват. Ето, след това санитарните инспектори минаха веднага, още на следващия ден и започнаха да извършват проверки. На другия ден, работния ден, събота вечер също минаха и установиха, че по мерките, които сме се разбрали, всичко се изпълнява. Ние искаме да работим. Засилени проверки имаше в София, в други градове. Между другото, какво показаха те? Нека да направим едно обобщение. Може би имате такива данни. Да. Има ли глобени? Няма глобени, доколкото знам, има само за едно място в Първомай, ако не се лъжа, където има нарушение на броят хора спрямо квадратурата. И липса на дезинфектант, си спомням, на едно място, вече нямам спомен в това. Възможно и това да се случи, но все пак не забравяйте, че в този сегмент, особено нощния, има над 10 000 заведения. Не смятам, че едно е достатъчен процент. Навсякъде ли персонала носи маски? Навсякъде. Дезинфекцира ли достатъчно помещенията и възможно ли е това в една дискотека, например? При такова текучество от хора. Както вие можете да дезинфекцирате това огромно студио, така и ние можем да дезинфекцираме всеки обект, който работи. Независимо от това какво ни коства. И да го правим от както сме отворени, защото за нас най-важното и единственото, което сме искали, е да работим.
Пред заведението обаче има голямо струпване на хора. Видяхме опашки през уикенда и заради по-малкото, които могат да влязат. Ами струпване на хора и опашки има навсякъде. Значи, когато започнаха да допускат и в магазините по 100 човека, отпред знаете какво беше, вие сте заснели всичките. От тук нататък какво се случва пред заведенията, ние се опитваме да контролираме, но то не е в нашата юрисдикция. Това вече остава на самосъзнанието на хората и съответно на контролните органи, които трябва да го наблюдават и съответно санкционират. Смятате ли, че вашия бранш е, да го наречем, дискриминиран? Моловете са отворени, концертните зали са отворени, киносалоните са отворени, театрите също. Само вие. Точната дума и към момента, и към предишното затваряне е дискриминация, да. Няма как да обвиниш един бранш за разпространението на заразата, без да извадиш нито едно медицинско доказателство. Нито едно. Към момента такова все още няма. Само да кажем, че в едно интервю на професор Ива Христова от Националния център по заразни и паразитни болести, тя каза, че около 40% от положителните тестове са на хора, които са били в нощни заведения. Ами, искам да видя тази статистика и нейното доказателство за това кой къде е бил и как това става 40%. Значи това, което вчера излезе от РЗИ, е 49 човека са заразени реално, т.е. доказано от нощни клубове. 49. Значи заведенията в България общо са над 37 000. Няма как това да е по причината, поради която затваряш един сектор. И то затваряш един сектор от днес за утре, оставяш го без приходи, без доходи. Хората, които работят в него, те към момента вече нямат какво да направят. Значи те вече са си изчерпили борсата най-вероятно по предишното затваряне, които не са, нямат неплатени платен отпуск. Т.е. тези хора от утре буквално нямат какво да правят. Това е все едно, вие от утре нямате работа. Никой тук не работи. Нямате обезщетение, нямате нищо. От утре. Ще продължим нашия разговор. Като казвате обаче всичко това, нека да видим как и на практика се случва в Благоевград, например, защото и там беше взето решението през почивните дни. Заповедта и там ще е за 14 дни. Станислава Христова, сега включваме с подробностите. Добър ден от Благоевград. Да, една от мерките, които бяха взети вчера на заседание на областния кризисен щаб, е именно затваряне на нощните заведения. Сега до мен е директора на регионалната здравна инспекция, доктор Калоян Калоянов, който ще попитаме предстои ли затваряне и на кафенетата и заведенията за хранене в областта, ако продължи да се увеличава броя. Добро утро, доктор Калоянов. Добро утро. С решение на областния оперативен щаб от вчера се взе единодушно решение да се затворят нощните заведения, клубове, дискотеки за период от вчера до 7 ноември. Ще се затварят ли обаче кафенетата, заведенията за хранене и защо само нощните заведения се затварят? Другите заведения за хранене, сладкарници и ресторанти към този момент няма да се затварят. Това мога да го кажа категорично. Нощните заведения се затвориха по препоръка на специалисти по епидемиология, тъй като твърдението е, че при затворените пространства няма как да се спазват тези мерки за дистанция и за отстояние един от друг. Има струпване на хора, особено дискотеките. Знаете, хората там отиват да се забавляват, не стоят на място, танцуват, смесват се. Така много трудно може да се осъществи спазването на тези отстояния, дистанции и така нататък. В края на миналата седмица инспектори от регионалната здравна инспекция заедно с представители на прокуратурата извършваха проверки именно в нощните заведения. Какви са резултатите от тези проверки? Проверки се извършват не само в нощните заведения, по всички обекти с обществено предназначение, градски транспорт, изобщо места, където има изтрупване на много хора. Резултатите от проверките са за една седмица назад, са направени 396 проверки, са съставени, констатирани са 18 нарушения, съставени са 18 акта за установяване на административни нарушения. Най-често неносене на маски и неспазване на дистанция. Това число говорим и клиенти, и персонал на заведения. Най-големите нарушения в заведенията ли са открити? Не мога да кажа така статистика, къде са най-големите нарушения, но със сигурност там, дето има много хора струпани на едно място, там има и най-много нарушения. Ако обстановката в областта продължи да се усложнява, може ли да се стигне отново до затваряне и на стадионите, залите за тренировки, салоните за красота и други, каквато беше обстановката през май месец? От няколко седмици ние сме в Благоевградска област в червената зона, т.е. брой положителни 120, повече от 120 на 100 000 население. Знаете, ние сме голяма област, но към този момент няма такива признаци за затваряне или някакви намерения за затваряне на останалите заведения, на спортни прояви, мероприятия. С
всички те се провеждат при разписаните от министъра заповеди за отстояние, за носене на маски, за дезинфекции, за спазване на всички тези противоепидемични мерки. Обстановката в болниците, където се лекуват заразени с коронавирус, каква е? Има ли все още свободни легла и къде е най-критично положението по отношение на леглата? Най-критично, ако мога да се изразя, е положението в болницата в Гоце Делчев и в Сандански, където са почти пълни. Но колегите там правят всичко възможно за откриване на нови легла, така че при поискване от тяхна страна, разбира се, че ще се разреши разполагане на нови легла в съответно в нови отделения. Така че към момента Гоце Делчев и Сандански, болниците и Петрич са така най-натоварени. Ще предстои откриване на нови легла, така че никой няма да бъде върнат. Пациент с COVID, доказвам. А положението с медиците, какво е вчера на областния кризисен щаб обсъждани в варианта личните лекари да се включат в помощ в болниците? Да, има си такива предложения. Днес предстои пак среща с управителя на регионалната здравна осигурителна каса, доктор Димитров, и с областния управител, като ще коментираме тези варианти. Имаме ангажимент областния управител да говори с ректора на Югозападния университет за евентуално помощ от сестри. Колегите от болниците имат доста и специализанти, които също могат да бъдат включени в отделенията да помагат, да отменят лекарите, които са така доста месеци изнемогват. Вече имат нужда от помощ. Много ви благодаря, доктор Калуянов. Сега при нас е и доктор Петър Георгиев, който е управител на специализираната болница за лечение на белодробни заболявания в Благоевград. Вие в петък казахте, че от 10 легла за пациенти с коронавирус имате 11 пациента. Какво е положението днес, два дни по-късно? Два часа по-късно, след като го казах, станаха 13, така че заетост на леглата 130%. Не се чутете, всяка болница, всяко отделение може да сложи по някое легло, допълнително кушетка за хора, които не са завръщани. Всъщност, леглата за болница с доказан COVID не са толкова големия проблем. Ето, виждате, доктор Каланов каза, разкриват работица наистина колегите долу по Петрича и Сандански, Западната болница, Гоце Делчев, работят и разкриват. Тук е доктор Митев, също разкрива легла, Пулс също разкрива легла. Още могат да бъдат разкрити. Какъв е обаче проблема? Проблема идва с болните, които имат анамнеза, ако щете и епидемиологична анамнеза, клиника, рентгенов образ на болни с COVID-пневмония, но нямат положителен PCR тест. Те са всъщност недоказан вирус, неидентифициран вирус. Идват ли при вас такива пациенти и къде ги настанявате? Отделно ли ги настанявате от заразените с коронавирус, които са с доказано заразяване? Абсолютно, че е отделно. Значи коронавирусните, те са се изолирани. Но тези остават да висят. И много често, ето, онзи ден имаше случай в Пловдив, в Плевен също имаше случай, когато се лутат хората между няколко болници и никой не ги взима, именно заради този тест. И последно, доктор Георгиев, само да ви попитам, при вас имаше заразени медици. Тяхното състояние какво е в момента, с две думи буквално? Стабилно им е състоянието. Ни нагоре, ни напред, ни назад. Стабилно, надяваме се да тръгне се подобрява. Много ви благодаря. Това е от Благоевград. Засилени остават тук мерките с оглед разпространяващата се зараза с коронавирус. Благодаря ти, Станислава. Господин Захариев, чухме от директора на РЕЗИ. Впрочем, малко по-късно ще говорим с директора на РЕЗИ и Перник, защото и там пък първи в страната затвориха заведенията. Ще го коментирате ли? Опасни били и много в затворено пространство разпространявала заразата. Разбира се, че коментираме. Ето, дори той, дори колкото и да му се искаше, не можа да каже, че има нарушения намерени в заведенията при тези 396 проверки само в Благоевград. Тоест, ние не сме по презумпция нарушители и напротив, всички мерки, които се взеха за подкрепа на нашия бизнес и съответно за това той да работи, бяха направени така, че да се спазват. И всеки собственик на заведение е достатъчно разумен, за да ги спазва, да не го затворят. Подобни мерки обаче има и в Европа, не мислите ли? Мислим и те, това, което ние виждаме, е, че те не дават абсолютно никакъв медицински резултат. Франция от две седмици не работят нощните клубове, заведенията с ограничен режим на работа и те бяха на 18 000, в момента са на 42 000 случая. Не са заведенията, разведниците.
няма как да се позовем на статистиката от Европа, която е за затваряне на заведения, съответно ограничаване на работното им време и така нататък, така наречения нощен вирус, с който вече се шегуват. И съответно бройките се качват и то главоломно. Тоест не са разпространители заведенията. Ще има ли фалити? Със сигурност ще има фалити. Отново повтарям, представете си, от днес за утре един бизнес се затваря. Затваря се край точка. Не се казва нищо за обезщетение. Моля, пак, само за две седмици. Не вярваме в това, откровено не вярваме в това, че след две седмици някой ще отвори нещо. Отново повтарям, за жалост, бройките ще се качват. В потвърденията на всички математици на щаба и така нататък наблюдаващи, те ще се качват. След 14 дни човека, който ще излезе и ще каже, отварям нощите на фона на растящи и стоящи на същия етап заболели, не знам кой ще е точно. Тоест, вие смятате, че ще е за повече от две седмици със сигурност това затваряне? Не само смятаме, че ще е за повече, смятаме, че ето започват да го споменават вече всички останали от щабове, резаите и така нататък, че ще започнат да затварят и останалите сегменти на бизнеса. Не само нашия, след това ще започнат останалите места, на които се събират хора и така нататък. Позната картина от пролета. Ще искате ли компенсация от държавата и какви? Задължително ще искаме компенсации. Няма как принудително да затвориш един бизнес, независимо какъв е той. И то отново повтарям, затваряш го в рамките на 24 часа, без да мислиш за някакви компенсации. Откъде на къде кмет на София или на Перник или на Благоевград ще затваря един бизнес, без да смята за компенсации. Ако той знаеше, че от бюджета му ще излязат веднага пари за компенсации за този бизнес, много по-трудно ще да го затвори. Но всичко става по препоръка на здравните власти, нека да кажем. Сам кмета не решава нищо. Ами, на местно ниво се дава такава препоръка. Не съм съгласен. Добре, в такъв случай здравните власти. Пак казвам, как може да затвориш нещо, без да предвидиш компенсация? Добре, нека да го кажем така. Какви са ви загубите в тези две седмици? Какво ще искате от държавата, за да ви се възстановят тези загуби? Финанси? Финансови средства? Загубите за две седмици, независимо какво работиш и какъв ти бизнес, когато имаш нула приход, загубите са 100%. 100% са ти загубите, т.е. ние във вторник сега се събираме, което бяхме предвидели и обещали на здравния министър. Във вторник имаме национална среща утре на собствениците на нощни клубове и дискотеки, която ще се превърне в собствениците на всички заведения. И в сряда трябваше да излезем с становище, с нови и нови мерки, които ние да приложим. А сега? Сега вече в сряда ще излезем с становище, какво ще предприеме държавата към нас. Ще имаме ясни изисквания за това нещо, защото ние няма да позволим за пореден път нашият бизнес да бъде демонизиран. Кажете някакво искане. Какво искане е основно трябва да отправите към държавата в тази ситуация? Основните искания ще бъдат със сигурност да бъде компенсиран един бранш, който бива затворен отново от днес за утре. Това ще бъде едно от основните искания. Останалите, които ще бъдат, наистина искаме да излезе някой и да даде точна статистика как така точно ние заведенията сме огнищата, съответно и развъдниците на заразата. И съответно ще, ако някой отговорен излезе и го каже, ще поискаме неговата оставка. Протести предвиждате ли? Нека да си говорим за това в среда. Защото вече имаше такива ваши колеги, които излязоха в дадени населени места да протестират. Значи, вижте, ние дори, как кажа, да имаме конструктивен диалог към момента с властта, който имахме, ние няма да можем да спрем хората, които остават без работа. Разберете, това е. Вие от утре нямате доходи. Нямате варианти. Как ще се чувствате? Тоест, какво ще направите? Работодателят ви не може да ви гарантира нищо. Не може да ви каже, отварят ни след две седмици. Не могат да ни кажат, отваряме ви за декември и така нататък. Ние не можем да кажем. Имате ли вариант с тези хора? Имаше мярка, която е за запазване на работните места, 60/40 и прочее. Сега всички тези неща обезмислят ли се? Ще действат ли? Ще дадат ли някакъв резултат? Това са мерки за работещ бизнес. Значи, какво ДДС да платиш, когато нямаш приходи? Кой да назначиш, т.е. как да работи този човек при тебе, за да получаваш 60/40? Това са мерки за работещ бизнес. Ние сега отново сме на прага на затваряне, и то окончателно затваряне, и нито един от затварящите ни не спомена за някакъв вид компенсация. Казахте оставка, на кого бихте искали оставката? Към момента тези, които ни затварят, са кметовете. Така че нека те да поемат тази отговорност към хората, които оставят без работа, по този начин. Може ли се планира нещо? Например, сега наближават много празници, включително и 8 декември. Резервации трябваше да бъдат направени. Сега какво се случва и това да бъде финалното ни изречение? Ами, първият празник, който наближава другата седмица, който за нощните клубове един от най-силните дни, Хелоуин. Да. Значи в момента всичките изпълнители, които са поканени, балети, танцори, доставчици, всичко това нещо е вече платено.
Това се прави месеци напред, тази подготовка. Това всичко в момента гори. Тоест, това са първите чисти загуби. След това имате 8 декември, след това идват съответно коледни новогодишни празници. Декември е един от най-силните месеци за този бранш. Тоест, никакво планиране, казвате, не може в момента да се направи. Разбира се, че не може. Кой ще направи сега финансово планиране в момента, след като не е сигурен дали ще работи? Добре, благодаря ви много за този разговор. Ще продължим да следим и срещите, които имате, които очевидно се очертават тези дни, за да може да се реши и този казус, който разделя обществото. Нека си кажем. Отдавна се говореше защо работят нощните заведения при толкова много заразени хора. От друга страна, разбира се, сте вие и бизнеса, така че пресечната точка продължаваме да търсим. Здравна и икономическа. Сега обаче ще ви разкажем за една благородна инициатива, която се заражда в Силистра. Теодор Стамбулиев с подробностите. Добро утро. Добро утро. Намираме се пред болницата в Силистра. С мен е един от първите доброволци, които се решиха да работят напълно безвъзмездно в COVID-отделението на болницата. Господин Тончев, как разбрахте за тази инициатива и какво направихте? Беше отправен апел от ръководството на МБАЛ град Силистра за набиране на медицински персонал, санитари, медицински сестри, лекари и доброволци. Ние се отзовахме на посочения телефон за връзка, когато разговаряхме с докторката, която е посочена, не се сещам името точно кое е в момента, беше ни обяснено, че на този етап основно имат нужда от медицински персонал. В последващия разговор ние се разбрахме, че при по-нататъчно развитие на епидемията, ние като доброволци сме 4-5 човека, може да се включим и да бъдем в помощ на лекари, медицински сестри. Не се ли притеснявате? Хората бягат, а вие точно обратното. Ами вижте сега, при Първата световна война е имало доброволци, при Втората световна война също е имало доброволци. Доброволци винаги е имало. Ние трябва да се изправим срещу страха и да застанем един до друг, за да може да излезем заедно всички от тая ситуация. Но все пак, вие сте учител, работите с деца. Разбира се. Разбира се, че е така. Но децата са в училище. Когато може би при разрастване на пандемията, училищата ще бъдат затворени и ние трябва да бъдем в нужда на обществото. Добре. С мен също е една от доброволките. А вие как се решихте на тази инициатива? Здравейте, ние винаги сме се включвали като доброволци при всякакви такива аварии, наводнения. Още при първата пандемия, когато блокираха областните градове, нашата група се включваше, за да разнася храна на възрастни хора, да им помага с закупуване на лекарства. И това е най-нормалното нещо, което може да направи един здрав и прав човек за своите близки. Така е. Благодаря ви за това, което казахте. А ние оставаме тук, за да проследим ситуацията с COVID-обстановката. Това е от нас, колеги. Теодора, COVID-отделението в Пирогов вече е изцяло запълнено. За медицинския персонал там няма никакво съмнение, че това е нов пик на епидемията. Екипът ни завари на едно дежурство само една сестра и един лекар на смяна. Да поемат грижите за 50 пациенти на ръба на техните възможности. Репортаж на Мария Чернева. Наложило се токсикологията да отстъпи из сградата на COVID-пациентите, за да може да са изолирани. И трите етажа на сградата са вече пълни с пациенти. Това са, както казах, три етажа болни. Не е клиника, която просто е пригодена за случая. Има болни дори в мазето. Доктор Йончев е единственият дежурен лекар за трите етажа болни и определено не знае каква почивка. Той току-що е изписал пациент и леглото му веднага взема друг. Как се чувствате? Кашлица има ли? Дишай. Добре. Но кислорода е нисък, така че ще се наложи да дадеме да дишате малко кислород. Видимо, пациентът не изглежда зле, но рентгенът показва друго. Общо взето има сериозни промени. Всичко, което примерно виждате в различен цвят, това е не е част от нормалния паренхим на белия дроб. Това всичко е засегнато от вируса. Промените са сериозни и засягат паренхима повече от 50%. А не случайно му пуснахме и кислород. Да, изглежда добре, изглежда като да няма дихателна недостатъчност, а реално положението му е сериозно.
И това не значи, че нали, до вечера няма да се влуши изолатор. И лекарят, и единствената сестра на смяна не са в обичайните предпазни облекла, но и няма вече нужда. И двамата са били позитивни и имат имунитет. И не са единствените. Голяма част от лекарите тук вече имат антитела. Да, всички имаме антитела вече. Ние повечето от персонала вече изкарал COVID. Сестрата е крайно ангажирана да зареди лекарствата и спринцовките за всички пациенти. Това и отнема повече от 2 часа. Успява да обиколи всички за час и половина. Тук в момента има около 50 лежащо болни, което е доста. А медикаментите? Медикаментите, антибиотици, кортикостероиди, антипиретици, антитромбозни агенти. Какво има? Аз я видях, че трепере, ма нямаше температура и пусни парацетамол, една банка и направи един метилпреднизолон. А казват, че денят е относително спокоен. Повече ги притесняват нощните дежурства. Особено когато си сам има толкова много хора, винаги е тежко. Но лекарят държи да покаже защо си струват всичките им усилия. Пациентите, над които са треперили толкова много и сега са вече на крак. Съвсем. Положителен пак, обаче, да, съвсем скоро. Обаче рентгена ми е добър, в смисъл чистихме се белите дробове, което е най-важното. Да, подобрява се. Общо взето, така че... Тук след 6-7 дни всички се подобряваме. То не е лесна болест, често казано. Си преживяхме доста... Да. Една болест е преодолима, когато вярваш, че ще се излекуваш с помощта на доктор. Имаше признаци на задок за дишането. Това кара 2-3 дена и след вливането на банки на лекарства прием започнат да се оправят нещата. Просто трябва да станеш на хората, че това не е играчка. Мисля, е нещо много сериозно. Трябва да внимават. Денят започва в понеделник. Новите мерки в битката с коронавируса. Ще се ограничи ли заразата и какви други забрани се предвиждат? Образование на фокус. Как ще се справят учители, ученици и родители в условията на пандемия? Как се разпространява вирусът и какво разчитат вирусолозите в данните за COVID? Доцент Любомира Николаева. Кардиологът доцент Добрин Василев и екипът му от Александровска болница със световно признание за напредъка и постиженията в кардиологията. Както вече стана дума, Перник беше първия град, в който нощните заведения бяха затворени за срок от 2 седмици. Още в събота заповедта влезе в сила. Какво наложи това? Сега ще говорим с доктор Юрий Торнев, директор на РЗИ Перник. Добро утро, доктор Торнев. И така, колко болни от COVID-19 има в момента в града? Добро утро. Не ви чувам добре, звука малко е изкривен. Попитах ви колко болни има в момента в Перник, да се наложи да се затворят заведенията и то за 2 седмици. Вижте, не става въпрос колко са болните. Става въпрос за новорегистрираните случаи. Ние имаме един показател, според който при 60 и над 60 новорегистрирани случаи се налага да се въведат нови ограничителни мерки. И за областите Перник и Радомир този показател е съответно 111 и 75. По тази причина областният кризисен щаб препоръча на областните кризисни щабове, съответните общини, да бъдат въведени тези ограничителни мерки. Но вие наистина ли смятате, че трябваше да се започне с нощните заведения, че там опасността е най-голяма?
Ами, действително е голяма, защото там се оказа, че в голям процент не се спазват противоепидемичните мерки. Специално в Перник, в Радомир няма нощни заведения, в Перник има едно заведение, така че аз не мисля, че това е някаква драма. И в крайна сметка, когато става въпрос за интерес на обществото, частните интереси трябва да отстъпат на заден план. Добре, нека да кажем така. Колко са болните в момента в града? Отново ви питам този въпрос, за да си представим и мащабите на проблема в града. И колко са в болница в тежко състояние? Ами, вижте, ние имаме две болници в област Перник. Те са в град Перник и едната белодробната болница отдавна вече работи над лимита на леглата. До петък бяха 20 болни, а в областната болница имаме трима в интензивно отделение и в петък с моя заповед се разкриха допълнени 32 легла, защото тези, които бяха определени в инфекциозно отделение, се оказаха недостатъчни и те са запълнени. Нали, имате предвид, че нашата област не е толкова голяма като София. Нашата област е 120 000 жители. За нас това е много голям процент. Тогава ще ви попитам така, кой е по-големия проблем? Малкото легла, казвате, че се разкриват нови и нови, или липсата на лекари и медицински персонал? От какво има нужда в момента? Мисля, че липсата на персонал е проблем номер едно, както в цялата страна, така и при нас. Недостига на лекари и медицински сестри е вопиющ, разбира се. И по тази причина ние сме се обърнали към всички пенсионери и доброволци да се включат в борбата с тази инфекция. В така създалата се обстановка и след като вече сте направили препоръка към кмета за затваряне на заведенията, те са затворени, ще направите ли и такава за затваряне на детските градини, ясли и училищата? Към този момент няма такава необходимост. А мерките в тях спазват ли се достатъчно? Спазват се, да. Нашите служители ежедневно се на терен, въпреки многото други задачи, проверяваме и в 99% в детските градини и учебните заведения се спазват мерките. Държа да кажа, че на заседанието на областния кризисен щаб се взе решение да бъде засилен контрол по спазване на противоепидемичните мерки и ще се включат всички областни структури, които имат контролни функции. Като казвате всичко това, много ви моля да направим едно уточнение. Само маски ли са длъжни да носят персонала в детските градини и училищата или е възможно да пустимо шлемове? Вижте, маската е най-сигурното предпазно средство, разбира се, и то при правилно използване. Шлема до някъде е сигурен при честа дезинфекция, но